Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Как се казвате, момчета? Аз съм Кристиан Пан. Кардам. Добре, коя песен си избрахте? На Тео Круз, Little Bad Girl. Кога ще поздравиш тази песен? Ми всички печага, които гледат са Сити, които дойдоха на рожден ми ден. Имаш рожден ден? Да. Оп, я сега му пожелай нещо. Да го поздравя и да жив и здрав, всичко най-хубаво, да му се сбъдне всичко, което си пожелая. Пожелавам ти, аз честит рожден ден, да си жив и здрав. На колко години ставаш? На 12. Какво ти подариха за рождения ден? Ми най-различни шапки, слушалки, дрехи. Какво беше най-якото нещо? Ми всичко е хубаво, нямам претенции. Ти какво му подари? Някакви шапката, с дрехи. Браво, супер, имаш и гадже? Не. А ти имаш и? Не. Добре, аз ти пожелавам гадже за рождения ден. Гледате ли X-Factor? Да. Ти? Моля? X-Factor гледаш ли? Да. Кой ти е любимец? Рафи и Богомил. Кой те? Рафи. Добре, момчето, много ви благодаря и пожелавам приятно прекаране на рождения ден. И... Чао! Hotspot.